Политиката в историята е катастрофална. А като цяло българската историография е изключителен длъжник на всички нас, на България, и мисля, че там сериозните учени и хората, които с толкова внимание и любов се отнасят към историята, трябва по-сериозно да се вземат в ръце. Кажи ми, ти всъщност какво помниш ли учебниците си по история в онези години и по-скоро това, което ме интересува е самообразова ли се и как се случи това, за да разбиеш някои собствени митове в главата си за това, което ни учиха едно време? При всички положения влиянието и слава Богу, че е така на българското семейство и на паметта на нашите родители и дети, баби и дядовци има значение, защото чрез тях всъщност се получаваше информацията за всичко това, което е липсвало от учебниците. Ако се върнем в учебниците на Народната република България, там доминираше. Какво учихме ние? Учихме история на БКП. Учихме за разни партизани, за разни отряди, за всичко това, което е свързано с установяването на режима след 9 септември. Тоест трябваше да бъде подредена историята така пъзела да изглеждаше, че всичко е цветя и рози. Всъщност много от нещата, които влизат в учебниците след 90-та година, нещата, които ние не сме учили. Да. Ние не сме учили за много неща. За генерал Колев и за неговото победоносство. За освобождението не ни е преподаден както трябва този урок, точно е станало. В някаква степен. И няма нужда от това, което ни е удобно да го замитаме под килима. Нещо, което правеше и за съжаление може и продължава да прави българската историография, която пак ще се повторя длъжник на всички нас.